Обаче за старта. Аз съм то не че всички заставаме, нали, обаче трябва да свикнем. Е, сега две крачки напред. Ми ако искаш, ти звънем се в мача. Ай. Е, сега, нали, не си. И щом той дръпне, щом той защитник, щом дърпа натам, ако искаш го снимай, за да му го покажа. Да, снимаме го, ето, да. Той ще ми прати записи и ще му го покажа. Да, ето. Значи той трябва да е наравно с него. Да. Защитника на дясно и той трябва да е наравно. Ето каква, да. Ето в момента пак не е линията е две крачки. Където е защитника, това е линията. Нали знаеш? Да. Е, ти го разбираш, дето не си съдя. Ти като не си на линията, се губиш мисъл вече. Но това не е салт.